3. Втория ни апдейт започва с закуска. Тук съм се облегнал на една църква и тази нощ спахме покрай една църква. Търсихме свещеника, той се казва между другото Франклин, Падре Франклин, но го няма и хората ни казаха, че няма да има нищо против, ако паркираме точно до църквата. Така че вижте къде сме си паркирали колата. Точно до църквата. Какво друго да ви кажа? Вчера влязахме в Еквадор, така че искам да кажа в кое село сме в Еквадор, ама не мога. Мисля, че се казва Бонита. И карахме около 2 часа през най-красивите планини на света. С едно Jurassic Park, с водопади, с какво ли не, черен път, доста черен път. Така че вижте колко е красиво. Просто заобиколен си с планини. Това е едно от най-красивите селца, които съм преспивал някога. Това ни е апдейта за днес. Сега отиваме към Амазония, еквадорска Амазония. Така че очаквайте следващия ни, как се казва, апдейт.